Здравейте, приятели на Радио София, фенове на Haze and Why. 7 октомври, петък, един от най-специалните дни за тази група, която бих казал, че вече почти 10 години може да се похвали като една от най-успешните банди тук по нашите ширини. За мен е огромно удоволствие във второ студио да посрещна едни момчета, които ги познават отлично. Ивайло Денев бас, Иво, здрасти. Здрасти. И Радослав Лозански, който според мен само да каже, че свири на китара, особено в този албум, е твърде недостатъчно. Радо, здрасти на тебе. Благодаря. Здрасти. И разбира се, Благослав Анастасов, който можем да кажем е основният композитор на парчета в Press Go Move Slow, дебютният албум на Haze and Why. Той е в Манчестър и го виждаме и го чуваме през Zoom. Благо, здрасти на тебе. Здравейте, здравейте. Как сте първо? Честно казано, предполагам, че това е едно голямо удовлетворение. 7 октомври, вече да знаете, че албума е издаден и е при феновете. Какво е усещането, Иво? Много е добро усещането и сега само чакаме да видим коя песен най-много ще се хареса на хората. Имате ли залози, между другото, Радо? Предвид, че вече пуснахме 2 сингла, предполагам имаме залози, но винаги е интересно да чуеш как хората приемат нов материал и със сигурност ще има изненади, предполагам, и за нас. Абсолютно така е. Благо, когато се събрахте да обсъждате албума, какво ще представлява първия ви дългосвирещ запис, какво си казахте тогава? Честно казано, първо ние искахме да направим албум, може би още 2020 година. По принцип това беше плана, който се оформяше. Ясно е на всички какво се случи и какво го забави. И след това вече беше въпрос на да вземем решение дали искаме да издадем албум с многото сингли, които бяхме събрали, или искаме да направим изцяло нов албум. И като цяло за нас беше лесен избор, тъй като ние сме си наложили общо взето един такъв начин на мислене и на работа, именно, че винаги се опитваме да дадем най-доброто от себе си и никога не искаме да подценяваме нашата аудитория. В случая това беше да направим един нов албум с изцяло нови песни, без да включваме нито един от синглите ни, без да залагаме на сигурно, така да се каже. Иначе извън това не бих казал, че имахме кой знае какви правила. Ние вече до някаква степен познаваме кой е нашия стил. Всеки си има свой стил на свирене също така. Така че беше въпросът да съберем песни, които ни харесват просто. Да. Вашата версия същото ли беше общо взето? Защото предполагаме изключително важен момент, в който обсъждате все пак, че е дошло време да направите един цял албум. Със сигурност е много важно и си е много голяма задача. Трябва да си отделиш буквално 2-3 месеца само за първо да се събираме, да си коментираме песни, дема, кой какво му харесва, кое му харесва от кое нещо. Оттам нататък да мине всичките идеи през едно голямо сито, после през едно малко сито, за да останат само нещата, които на всеки му харесват най-много и вече след това айде да записваш. Имаше ли такива парчета, които реално останаха извън записа? Ние преди да решим кои песни ще влезнат, със сигурност имаше много повече идеи. Коментирахме доста дема, но в крайна сметка решихме, че някои дори не са по-лоши от другите, просто може би не се вписваха чисто в концепцията на нещо, което искаме да направим, така че това беше и до някъде решението да вземем в каква посока искаме да звучи албума. И това определи и песните в него. От моята гледна точка, някъде към края на миналата година си казахме, че ще се вземем сериозно с това и лично съм едновременно доволен и впечатлен от периода от време, който ни отне цялото нещо. Им преди, че беше много стегнато и си бяхме поставили така доста амбициозни срокове за това кога искаме да завършим целият процес, кога да се издаде и така нататък. И се радвам, че нещо се получи в крайна сметка в вида, в който ще го чуете. Да, ние след малко започваме да слушаме целият албум, но преди да пуснем първите 2 парчета, всъщност едното си е класическо интро, така можем да кажем. Понеже Радо спомена за концепция в албума, Благо, какъв беше кодът този път? Какви бяха критериите едно парче да влезе в целия запис? То критериите винаги са едни и същи, да ни харесва. Но когато правиш албум, това ти дава малко повече свобода. Ние до сега бяхме доста фокусирани върху сингли последните години. Когато правиш сингъл, трябва да мислиш за него като нещо, което
е компактно, кратко, с определено темпо. Нали, не можеш много да пуснеш бавна песен за сингъл. Ти можеш, но трябва да се подготвям, че няма да постигне кой знае какво като в този формат. Така че това беше една от причините да искаме да направим албум, че ни дава възможност да изпробваме много различни неща. Например, да имаме песен, т.е. трак, който е само интро, и да имаме други песни, които, например, да кажем Look Back to the Good Times, която е точно толкова песен, колкото и някакъв колаж от различни неща. И от различни звуци там има, може да се чуе. Точно така, да, точно така. И въобще имаме изцяло акустична песен, която е записана лайв. Нали, това не е нещо, което можеш да направиш в формат сингъл и дори бих казал в формат EP. Така че това за нас самия формат диктуваше до някаква степен песните, които можем да вкараме. Да, абсолютно. Ами, става все по-интересно, защото за всяка една от песните ще си говорим. Не само за историята ми, за това, което и чувате сега. Не знам дали сте слушали парчета след като сте ги завършили, но ще разберем заедно всички. Haze and Why представят своя дебютен албум. Наистина невероятно как звучи. Press Go, Move Slow. И началото на този запис всъщност е с... как да кажа, едно много важно уточнение, че всъщност сме хора, въпреки че този глас е автоматичен. This is a pre-recorded message. To anyone out there, tonight's entertainment will be provided by Haze and Y. The performance will commence after the beep. This is a pre-recorded message. To anyone out there, tonight's entertainment will be provided by Haze and Y. The performance will commence after the beep. This is a pre-recorded message. To anyone out there, tonight's entertainment will be provided by Haze and Y. The performance will commence after the beep. Раз, два, три, четири! Should be
Take It Away на Haze and Why. Това е техният първи дебютен албум, да го свираш, разбира се. Press Go, Move Slow. Продължаваме да си говорим с Радо, с Иво и с Благо, който е в Манчестър. Всъщност това парче, сякаш, поне аз като го слушах, по някакъв начин сетих за първите ви сингли, ама наистина за най-първите, 2013. И първо, защото е доста сурово, като енергия, макар че ние си поговорим, че целият албум сякаш има такова усещане. Но можем ли да кажем, че се връщате леко ретроспективно с Take It Away? Дори ако ще с това раз, два, три, четири. Това раз, два, три, четири е по-скоро една така заигравка с малко да вкараме нещо на български, защото постоянно всеки пита, кога ще изкарвате парче на български? Това е парчето на български език. Това е парчето на български. Okay. Но иначе има ли някакъв сантимент към онези години? Не бих казал толкова много. Да, усеща се нещо по-така от ранните ни творчески изпълнения, но си е по-скоро с щипка ново. Да. Може би за... Извинявай, може би това, което ти визираш по-скоро високото темпо на парчето и бих казал също, естествено, очевидно, интрото с толкова дисторните китари е нещо, което може би не сме го правили от известно време. Но като цяло аз исках да имаме парче, което да е толкова високо темпо и всъщност в този албум имаме две. Това и Same Mistakes са парчета с темпо около 180 BPM, което е много високо и ние не сме имали такова въобще до сега. Това беше първо, за да опитваме различни неща, което винаги ни движи, но и второ, защото почваме да се замисляме за лайв, какво ни липсва в лайв сета ни. И един от изводите беше, че ни липсва такова парче, което да е наистина бързо от до. И всъщност ние имахме възможност да го тестваме на живо и хората без въобще да го знаят, веднага виждаш, че когато им дадеш нещо, което е толкова рок-н-рол темпо, реакцията веднага я получаваш. Да, и някакси аз като слушам целият албум, имам чувство, че през цялото време сте се учили на различни неща. Тоест и вие самите сте пробвали, целият албум си звучи малко или много като експеримент, но не толкова, макар че и за слушане, но и като работа за вас самите. Защото честно казано, промяната, примерно при Иво, според мен е най-сериозна като музикант. Не знам, така го виждам аз отстрани. Надявам се. Положително, разбира се. Да, разбира се, положително, но на какво те научи пък тебе работата по албума? Определено ме накара малко повече да си подобра подхода към инструмента, защото да свириш в толкова бързо темпо и съответно да си on the beat с арпежиатора отзад, който няма вариация, не можеш да ходиш напред-назад, си изиска огромна подготовка. Да. Просто да си докараш ръката да го извадиш от себе си. Абсолютно. Има го това нещо и честно казано предполагам, че и всъщност пускате ли си парчета след като вече сте ги направили? Аз лично ги слушам от време на време. Мен ми е приятно да ги слушам. Имам няколко любими дори. Имаше един период, в който то обикновено, мисля, че всеки път... Ти идва вече до тук. Да, когато точно го приключихме, вече беше миксиран и мастериран, го зарязах в рамките може би на месец и не го бях слушал, защото наистина ти писва и някакси искаш да се отделиш от това и да го чуеш след време. Но аз пускам, знам, че Благо не обича да слуша наши песни, но аз обикновено нямам проблем да си пусна от време някое парче. И какво ти прави впечатление сега, като слушаш албума от до? От до... Или чак до толкова не, пускаш си отделни. Пускам си отделни песни, но като цяло мисля, че има някакъв завършен облик, въпреки че песните наистина там има разнообразие от гледна точка на звучене, методи на записване, както той спомена вече, така че надявам се да звучи хомогенно. Обикновено, когато слушам албум на някои от любимите ми групи, винаги мога да кажа коя песен от кой албум е. И се надявам ние да сме постигнали нещо такова, макар да има все пак разнообразие. За мен лично имаше много интересни песни за правене, за свирене, за звуци и така. И тази е интересна също. Моята партия мисля, че е интересна, така че винаги обикновено имаше момент, в който стигнахме до един момент на демото и изказахме какво може да подобрим всяка песен, и съответно да вкараш нещо малко, но пък то може в даден момент да има някаква по-съществена роля, така че да. Благо, ние след малко ще чуем парчето Control, което ако говорим за експеримент, ако говорим за навлизане в непознати води,
то може би е емблематично за Press Go Move Slow. Защо заложихте особено в Take It Away и в Control на такъв много директен звук, много суров? Какво ви носи това? Интересно е това парче. За мен също, когато го написах, още от първоначалната идея, и след това, когато решихме, че е първи сингъл, за мен също беше през цялото време с идеята, че е нещо нестандартно като за нас и заради това исках да е първи сингъл. Но пък за някои хора не е толкова различно, така че до някаква степен зависи от гледната ти точка и как си нагласен. Като цяло между двете песни има чисто технически общото арпежиатора, бас арпежиатора и до някаква степен настроението, то драйв, който има през цялото време в парчетата. И също, че и двете са супер яки за свиране на живо. Няма да ви затруднят. Ние вече ги свирихме. Вече ги свирите, да. 3-4 пъти, да. Абсолютно. Сме ги свирили и наистина се получават много добре, особено Control е супер. Наистина, като сте се събрали, сте решали кой е първият сингъл, както Благо спомена, единодушно сте взели решение, че това е. Да, мисля, че нямаше. Специално за първи решихме, че това е най-различно, най-ще хване хората в някакъв... може би ще ги изненада, нали? Това беше целта, не да си кажат, окей, просто поредния сингъл, който може би са чували, нали, поне като настроение или като звук преди. И да, на нас доста ни харесва тази песен, наистина е много забавна за свиране. Като реакция, след като вече хората са гледали видеото, писали са ви какво мислят за парчето, чувствате ли се някакси по-свободни творчески? Със сигурност. Че може да опитате още неща. То най-якото на тази песен беше първият път, като я свирихме на живо, защото не знаеш какво да очакваш. Това беше на фестивала София Лайв. Това беше на София Лайв фестивала тук на 25-ти, август. Чисто нова песен, която е доста по-експериментална. И докато я свириш и гледаш напред, се тресе и изведнъж си получил се. Е много готино. Благо се засмя така с нещо, което имаше в сякаш да я сподели. Аз исках първо да кажа по темата ти и по това, което ти казваш за нашето индивидуално развитие като музиканти, че според мен и това има общо и с Control, избора на Control като сингъл, че ние сме приели за кредо на групата и някакъв вид майндсет, това, че трябва винаги да се стремим да правим нещо ново и различно и го изискваме индивидуално един от друг. Нали, аз със сигурност мога да кажа, че понякога сигурно им досаждам, но винаги ако чуят, че те са изсвирили нещо, което аз мисля, че им е дошло лесно, прекалено лесно и първо или вече са го правили, или мисля, че им е първото, което им е хрумнало, много често ще им кажа, не, това вече сме го правили, дълбай по-дълбоко, опитай нещо по-нестандартно и това е голямо предизвикателство да не спираш да си го казваш според мен и да задържиш колкото се може по-дълго този майндсет и ако го имаш, аз мисля, че да, не може всяко парче да е хит, не може всяко парче да се хареса универсално, но всъщност аз мисля, че това дори е ценно, не всяко парче да се харесва универсално, защото така дава възможност на някой да се върне към това парче след някоя друга година и да си каже, всъщност сега да го чувам по друг начин. Нека да го чуем и ние, защото много говорим за това парче, пък то самото има какво да ни разкаже. Haze and Why са в Радио София, гледате ни, разбира се, и в YouTube канала на Бинар. Парчето се казва Control. Ние правим едно специално слушане на Press Go Move Slow, техният първи албум, който излиза точно днес. I've sinned, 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 but I finally sinned, so let's go! But I found this sin. 1, 2
know me. How can I find a way to win? Stuck in my head, you know I die within the pain we're in, but I'm the one to put it on. I'm the one who's always gone. It's a shame to lose it. Hold on tight, it's almost right. Stuck in my head, you know me. Isn't it time to learn from this? Stuck in my head, I always try to kiss and lose it the spot. I'm going to put it on. I'm going to take it down. If you wanna do this all the time, it's almost like you. I'm gonna always right. I'm gonna sleep sometime. I'm not to lose Това е специалното слушане по Радио София на дебютният албум на Haze and Why, Press Go Move Slow. Правим едно класическо listening party, така както според мен заслужава и на Българското национално радио и на Радио София конкретно. Песен по песен в ефира. Разбира се, гледате ни в YouTube канала на Бинар. Благо е в Манчестър, Благослав Анастасов, фронтмена на бандата. Значи за толкова години най-после да запесна тук на тази павилия. Радо Лозански и Ивайло Делев също са в студиото. Поздрави и за Денис Холбек, вашия барабанист, който също съм сигурен, че е готов за много танци в този албум. Нататък ще разберем на кои парчета може би най-много се танцува, но сега първо Almost Right. Това е, бих казал, една песен, в която се обръщаме към себе си. Така ли го усещате? Вие всъщност Благо ли е човек, който основно трябва да го питам за това парче? Да, за това парче, да. Благо, имаме нужда да се обръщаме по-често към себе си и не знам дали беше нужно да седим 2 години или колкото бяхме в къщи, за да го разберем. Да, интересен прочит имаш върху парчето. Аз лично гледам доколкото мога да не обяснявам текстове, с риск да звучи претенциозно, но да, малко естествено, като цяло е някакъв вид критика, общо взето, критика към себе си, към своите несъвършенства. Не бих казал конкретно към мен, тъй като отново не мисля, че като пиша някаква песен, тя е конкретно за мен никога. По-скоро се опитваш да влезеш в някакъв свят, който се надяваш, че и други хора може би ще се почувстват така. Това парче конкретно купих си акустична китара. И... Първата ти акустична до сега, след английска гимназия? Всъщност имам акустична китара, която така и си остана в България и така и си я взех с мен в Англия. И за първи път си купих акустична китара в Англия миналата година, миналия юни месец. И едно от нещата, които се случи, както винаги, когато си купиш нов инструмент, е, че почваш да пишеш на него. И това е едно от парчетата, които написах на акустичната китара. То е за това и по-различно от песни, които съм писал на други инструменти. И това, което всъщност направихме, е, че намерихме вдъхновение в доста 90-тарски неща, 90-тарски алтернатив. Може, нали, очевидно е влиянието на Weezer, нали, за
не вглъбения в това време слушател, би казал веднага, предполагам, Нирвана, заради разликата в динамиката. Да, именно. Това, което беше предизвикателство за нас, беше наистина втората част на песента да влезе по най-брутално силния начин, който можем, което, често казано, аз все още мисля, че можеше да е още по-хард, но може би на следващия албум ще се получи. Кой те спря? Ами не, никой не ме е спрял конкретно, но беше някакво такова сега да не предобриме прекалено много манджата, не знам си какво, но като цяло мисля, че никой няма да го очаква това парче от нас и мисля, че доста хора ще им хареса. Аз съм сигурен, че ще им хареса, особено когато го слушат на живо. Не знам дали имате планове да го свирите в зала 3 на НДК. Ние ще си поговорим естествено и за този концерт, но честно казано, феновете обожават да пеят с вас. И вие го знаете много добре. От определени парчета ги чувате много ясно. А тук сякаш ги подканят да го направят. Усещате ли, че това парче наистина ще се приеме страхотно на живо? Това е доста интересен въпрос, защото все пак не знам дали имаме още планове да го свирим на живо. Поне може и да не се вмести в следващия огромен концерт, но по-скоро за по-бъдещите може и да се шмугнем вътре. Аз не си го бях представил така. Сега като го казваш, наистина има някакъв резон в това. Да, ами има някакъв химн в него. Колкото и да е семпл парчето, колкото и всъщност може би тук е основно благо с китарата или... Да, той направи демото, аранжимента изцяло негов, така че аз лично това, което си спомням, че постоянно казах. Дай вкараме барабани, дай да влезе нещо. Да. Както би очаквал, нали? Аз винаги в главата си това, че накрая наистина той каза, не ще го задържиме по един вид брано. Да, хем да влезе тази втора част по много силен начин, хем да да не се случи това, което би очаквал. Да, не е традиционният дроп да ти влиза касата с чинерите. Така че имаше тази борба, може би вътрешна в групата. Дай да го направим както всяка друга песен. Той след мисля, че е прав, нали, да го направим по-различно. Така че от тази гледна точка аз много едно от любимите ми е със сигурност, наистина има такъв, носи тази 90-тарска носталгия до някъде, но аз харесвам. За мен лично беше много Pixies. Точно. И за мен първото нещо, че беше Pixies. Да, които влизат и вече към края и наистина се надграждат до този внезапен край. Така че на живо със сигурност би било интересно и ще го направим в даден момент със сигурност. Благо, да или не за на живо това парче? Да, ще му дойде времето, обязателно. И наистина беше много изкушаващо, може би даже първото демо беше... Всъщност мисля, че първото демо изобщо нямаше никаква ритъм партия, никаква перкусия или барабани изобщо. Беше просто акустична китара и след това дистортната китара. Много е изкушаващо да влезеш с но се сдържахме и аз мисля, че е абсолютно за добро. Мисля, че винаги трябва да е поне малко изненадващо за слушателя това, което чува. Аз се съгласявам с теб и за да бъде изненадващо, следващото парче се нарича Same Mistakes. Вие очевидно не ги правите тези грешки, защото някакси за целия период на развитие на групата почти, според мен нямате слаб ход. Поне аз така го усещам. Обаче това парче, Same Mistakes, сякаш на Иво му е било най-голям кеф да го прави от този албум. Да. Това беше много забавно за записване, определено. И ще чуем сега защо, разбира се. Ние ще чуем, но да. Много готино парче и там много интересно е, че има в един момент даже една хармония на баса отдолу. Реално са два трака на баса. Много малки места, разбира се. Но много нов и интересен подход. Абсолютно. Готино. Да, Ивано на живо ще го свири някакси добра щастие на две бас китари. Още не е измислил как, но... Като на Spinal Tap с китарата с четките. Да. Предстои. Преди да го чуем обаче, Радо, това ли е манчестърския звук на Haze and Why? Класическия манчестърски звук, който идва и от Joy Division, и от New Order, но и от всички нови банди, които циркулират там, на северо-запад. Това е някакъв много интересен твой поглед. Не знам. Мой поглед. Добре. Аз лично първоначално, като го правихме, на мен много ми харесваше. Имаше много странни неща в него, чисто като звуци.
За мен лично записване беше може би най-дълго ми от нещото. Имам може би най-много неща, най-много партии, дублирахме партии на места, даже има по 4 неща на ти сватбани. сменяш инструментите, може би? Не, само на китарата да, си, да. окей. Нали, Благо беше направил това интро с синтезатора, аз добавих още някакви неща и съответно, като го чухме накрая, и на мен лично ми е трудно да му определя някаква посока, като какво звучи. Това е другото най-бързо парче в албума, така че според мен на живо би се получило забавно и хората биха откликнали на него. И наистина за мен носи един от малкото, може би така позитивно звучащи оттенъци в албума до някъде, нали, някаква по... Приповдигнато настроение. Някакси имам такава енергия, нали. Плюс това предната песен е доста така даунър. Трябва да намериш изхода, нали, и след това влиза тя и може би като някакъв баланс, не знам. Но за мен лично ще е доста забавно да се свирим на живо. Абсолютно. Добре, пускаме Same Mistakes. Това е специалното слушане на албума на Haze and Why, техен дебютен Press Go Move Slow във всички стриминг платформи, но наистина това listening party, това специално слушане е тук по Радио София. Laying on my sofa, thinking how to think of things that will never get harder. Useless discommunication, writing, searching, seem to me make whoever's the real. I need to stay away. I need to stay away from the same one. It's the same thing. I don't wanna know. I make the same mistakes. I make the same mistakes now inside, and I don't know how we can go. We can go. We can go. Trying, lying. What my mind is going to. You should see me. There are things that you never believe. On it, time out, spending distracting myself. Hiding in this space that no one can ever get. I need to stay away. I need to stay away from the pain, but it's the same thing. I don't wanna know. I make the same mistakes. I make the same mistakes now inside, and I don't know how we can go. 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 I need to stay away. I need to stay away from the pain. But it's the same thing. I don't know. Same Mistakes, разбира се, това са Haze and Why с техния дебютен албум Press Go Move Slow. Благо да добавиш нещо към това, което разказахме за парчето. Със сигурност Денис би казал, че това е нека парти трака в този албум. Да. Той всъщност беше много разочарован, защото не му позволихме да свири в това парче. Да, абсолютно. Ви оставили сте го танцува. Да, обаче беше твърдо, в смисъл, звука на дръм машината, който бях намерил още в демото, беше очевидно правилния звук. И просто му казах, че колкото и да е яко дръм машина, е по-добре за това парче просто. Какво да кажа? Ами, като цяло това е моят омаж, така да се каже, към Talking Heads, които последните години ми станаха една от най-любимите групи. Техния лайв албум и лайв концерт Stop Making Sense според мен е най-великият лайв концерт ever. Много се надявам, ако някой не го е гледал и гледа това, да си го пусне веднага и
няма да му се повярва колко е велико това нещо. Така че тяхното влияние, може би тук личи най-много. Да. Ами да, усеща се това нещо и честно казано, някакси логично беше да имате такъв трак. Някъде в някои от албумите, пък в дългосвиращия ви запис, според мен е перфектното време. Но сега, тук ли можем да кажем, че свършва първата част от албума? Ако е разделена на някаква концептуалност. Да, това е като... Това е Side A. Точно така. Да. Така ще бъде и в винила. Там и в винила, там е разделение в винила. И също така и, нали, чисто както този така роботизиран AI глас общо взето го дели, той се включва в началото на албума и след това се включва и за втората част. Нали, също стартира с нея. Look back to the good times. И сега, наистина първото парче от B-сайда на Press Go Move Slow се казва A Look Back to the Good Times. Обаче аз имам чувство, че по някакъв начин влизаме в по-минорното настроение. Някакси по-вглъбена е тази втора част. Ами, може би си прав, ако говорим за цялата втора част за тези 5 песни, може би си прав, да, макар че там има и Turn Around Look Away, която според мен е най-близкото до традиционен сингъл, който може би очакват хората от нас. Е това парче със сигурност. И то най-вероятно ще бъде и сингъл. Най-вероятно ще бъде третия сингъл от албума. Но конкретно това парче, според мен, макар че е мажорно и носи до някаква степен мажорно усещане, според мен би трябвало, освен ако не си някакъв социопат, поне малко да те сдуха, защото е много така умишлено изкуствено, умишлено artificial, нали. Звука на тълпата от хора е очевидно изкуствен и фалшив. Гласа, който говори, е очевидно изкуствен и фалшив. Цялото нещо носи такова усещане, според мен, една симулирана среда. Нали. Това беше и... Не можем да кажем, че албумът е концептуален, защото нямаме строга концепция, която сме следвали във всяко едно парче, но концепцията, която все пак има в албума, е до някъде това, на една малко или много изкуствено създадена среда, на някакъв вид балон, ако щеш, което е нещо, което със сигурност всички ние, особено в средата ни в България, която имаме, можем да се асоциираме. Нали, усещате, че живееш в някакъв балон до някаква степен, където си намерил някаква твоя среда и си се изолирал. Да, това е интересно. Вие от време на време говорите и за социални теми. Не знам, този балон в момента, в който, както Благо казва, какво виждате в него? Защото Благо е в Манчестър. Той вижда малко или много нещата отстрани. Ами, балона е много очевиден, особено като аз, примерно, лично мога да кажа, защото живея в центъра, примерно. И около мен винаги съм мислил, че съм такива много мислещи като мен хора, имащи сходни политически възгледи, докато вчера не разбрах всъщност в 25-ти избирателен район кой побеждава в моя избирателен район. Той е рапър или не е рапър? Не е рапър. Не е рапъра, не победи. Той не е рапър, той е китарист. Окей. Както и да е, не е нужно да влизаме в толкова конкретни неща, но идеята ми беше, че това е усещането, което има нещо като някаква концептуална връзка в албума. Добре, понеже това парче е ясно, че отпраща и към пандемията, как се отрази тя на вас като група? Защото, нали, очевидно, дори в момента не сте заедно, което със сигурност е някаква пречка. И да, и не. Мисля, че 2020, със сигурност имахме някакви планове, които не се случиха. Да издадете тогава албума минимум. Това беше едно от нещата. Нали? Чисто да бъдем на едно място и така нататък. Нали? Много неща станаха, но опитахме да извлечем максимално позитиви и мисля, че макар и така разделени, последващата 2021 издавахме 5 песни, което беше, наистина имахме план за цялата година напред, казахме си, окей, загубихме голяма част от 2020, въпреки че тогава имахме 2 релиза.
Нали, нека се концентрираме да направим музиката, да я пуснем поетапно на следващата година, за да не се усети като някаква твърде голяма дупка и нали, че един вид групата се отдръпна по някакъв начин, защото все пак хората си вкъщи и слушат музика. Нали, по-хубаво да им дадеш нова музика. Абсолютно. Така че аз мисля, че групата се справи доста добре с този период. Беше ползотворен за нас и съответно, нали, както се казва, проправи пътя и за това, което се случва сега. Поддържа се ентусиазма в бандата, Благо? Как успявате да го направите? Липсват ли ти момчета? Ами да, липсват ми естествено, няма как, но да, ние все пак живяхме и заедно дълго време, преди това сме учили заедно дълго време. Именно, така, и това имам предвид. Да, като цяло не сме се отделяли така, но за щастие живеем в ера, в която тези неща са лесни. Имаме възможност много бързо да си правим виртуални срещи, да дискутираме каквото има да се дискутира, да си пращаме дема. Нали, ако живеехме само преди 20 години, преди 30, да кажем, това ще е невъзможно, нали, буквално съществуването на групата. За щастие сега е напълно възможно и дори бих казал, че групата процъфтява. В крайна сметка е важно всеки да се чувства добре в личния си живот и само така групата може да напредва. Ами добре, да се върнем към онези хубави времена. 2018 лято дори аз бях част от вашата компания в Манчестър, за което знаете, че съм ви благодарен до живот. Ами това са Haze and Why в Радио София, разбира се и в YouTube канала на Бинар. Press Go Move Slow се казва техният дебютен албум, който излезе днес и ние му правим буквално дисекция. Песен по песен, така както заслужава и така както ние сме очакали и вие и феновете почти 10 години. Това парче се нарича I Look Back to the Good Times. Thank you for listening. Your attention is greatly appreciated. Let's use this next number to take a look back and remember the good times when people were happy and in bars and in discotheques and drunk and listened to musicians and clapped their hands together. Can't you almost hear it? I was there. I remember. Look Back to the Good Times, това са Haze and Why в ефира на Радио София, както разбира се и в YouTube канала на Бинар. Чисто новият им
най-чакан албум, според мен, от българска група за тези 10 години, да го свираш запис. Даже не знам дали и вие не сте малко изненадани, че това ви е първи албум след толкова много време. Има го този момент, защото всеки път, като изваждаш някакво EP, си казваш, извадихме албум. Ама не точно. Но сега вече е друго. Но това си е ваш първи албум и горди сме, няма как. Ами, би трябвало да сте, защото наистина според мен много... Аз го слушах поне 20 пъти до сега. Признавам си, нали? Ясно е на хората, че предварително все пак е хубаво да послушаш този албум и той е много готино умесен вътре. В смисъл, разбираш до голяма степен значението на пъзела, на всяко едно от парчетата. Направили сте го точно така, както според мен би трябвало да звучи един цял албум и в същото време е кратичък, 30 минути, което не знам... Аз мисля, че 30 до, може би 36, 7, 8 минути, да кажем още една песен. За мен е оптималното за албум, особено в днешно време. Нали? Супер е да си пуснеш някой от албумите от едно време, които са по час и нещо. Обаче не мога да си представя в момент хората, че имат това търпение да изслушат нещо, което е над 40-50 минути и вече чисто музикално мисля, че започваш да правиш компромиси и почваш да слагаш песни, които може би нямат място там. Да. Само и само за да се гони някакво време траене. Нали? Това не ни е било самоцел, има много кратки песни. Но реално, ако нямаш ползата от някое парче или да се удължи изкуствено някое парче, защо да го правиш? Да. Така че това е още повече да си го пуснеш отново. Нали? Така че не виждам нещо лошо във време траенето. Да, предполагам, също така. Да, също така искахме и да излезе сравнително скоро. Това също беше важно за нас, защото последният ни сингъл беше октомври месец миналата година и като цяло не искахме да стават някакви години без наша музика и успяхме първия сингъл да излезе август, значи 10 месеца общо взето сме направили без нова музика, което мисля, че е достатъчно хората малко да им писне, малко да си починат от нас, т.е. и да им се да слуша отново. Но ние сме на такъв етап все още, на който искаме да растем с всеки следващ албум. Ето не знам дали този етап свършва някога, но така или иначе така го усещаме. И за това също беше фактор. Така че аз също смятам, че можеше да има още една песен, но съм и съгласен с Радо, че и ми прави впечатление, че все по-рядко се пускат дълги албуми или дори албумите се пускат на малки части. Например, виждам албуми, които се пускат като 3 EP-та и такъв тип подход, нали? Който не е случайен. Наистина това е времето, в което живеем. И това, че пуснахме този албум по този начин, смятам, че също така ни позволява и се надявам още през 23-та година да изкараме втори албум. Вау! Добре, това вече си бих казал някакъв тип новина, да. Примерно на Editors новия албум, който излезе съвсем скоро, също е колко? 9-10 парчета? Да, абсолютно. Ужасно дълъг. По 6-7 минути песни, аз го слушах и не го издържах. Това е много добър пример. Те са малко песни, но всяка абсолютно не нужна дълга според мен. Това за сега защо го слушам. Така че това е добър пример, но не знам дали подкрепя тезата. Да, 9 песни, обаче времетраенето още може би е над 50 минути. Да. Обаче ние тук си говорим за начина, по който слушаме музика, обаче не е ли още по-трудно пък за вас да направите кратки парчета? Благо, и всъщност промени ли се начина, по който пишеш ти музика и въобще цялата група? Надявам се да не се, често казвам. Това е малко болна тема. Като цяло все повече в живота си, сигурно защото удъртявам, почвам да мразя социалните мрежи. И за съжаление начина, по който те действат на изкуството, със сигурност не е добър. Нали, например, мога да дам пример точно с Control. Control до голяма степен знаех, че няма да има кой знае какъв шанс, чисто като сингъл да постигне кой знае какъв успех, най-малкото заради интрото си. Общо взето единственият вариант в днешно време да имаш успешен сингъл е буквално веднага да влезе с най-силния му възможен хубав. Това е. Имаш наистина, дори не знам дали са и 15 секунди. И това не е само заради начина, по който хората слушат. Това го има, но не е това основното. Това е заради начина, по който алгоритмите на тия неща работят и те въобще не дават шанса на хората да ги чуят нещата. Това е самата истина. По същия начин, по който ако пуснем един пост, затова им мрънках точно на Радо и на Иво тия дни, ако пуснем един пост как се върти нашия винил,
ще го видят някакви буквално 50 човека от десетките хиляди, които ни следват. Ако пусна моя снимка как държа винила, го виждат много повече хора. Просто защото алгоритъмът така е направен, че трябва да има човешко лице. И същото е и с песните, за съжаление. Така че се надявам да не е. Но към въпросите им, понеже малко се отклоних, извинявам се. Заслужаваше си. За по-кратките песни, когато правиш песен в 180 BPM, чисто математически ти можеш да вкараш в нея същото количество музика и тя ще е 2,50 вместо 3,40. Така че някои от нашите кратки песни... Ами да, някои от нашите кратки песни, две, които сте толкова бързи, че песента ти е, например, Take It Away или Same Mistakes, за да я направим 4 минути тази песен, тя трябва да е безкрайна, буквално. Толкова много ще слушаш това припев over and over. Да. Така че чисто темпото много влияе. И като цяло е по-лесно да направиш по-кратка песен, да бъда наистина искрен, но не е това целта. Да. Мисля, че всяка песен се усеща колко дълга може. Нали? Когато вече наистина сме направили примерно Almost Right, нали, какво повече да сложи в тази песен след тази част? Тя от само себе си свършва, нали? И просто искаш да изрежеш в този момент, независимо колко е дълга. Нали? И примерът с бързото темпо е, нали, другия, че не можеш да слушаш 4-5 минути нещо в 180. Чисто физически за абсорбиране тази, че ти ще се напрегнеш, нали? Всички бързи песни са къси. Няма някакви такива гигантски хитове, които да са някакви много дълги в бързо темпо. Това е целта на парчето, нали? Да те задвижи за някакви 2-3 минути. Ако толкова още имаш и искаш и имаш енергия, пусни си го пак. Абсолютно. Добре, говорим си за много бързане, за света, в който сякаш още по-бързо, още качи темповете след тази пандемия. И много е забавно, че стигаме до All in My Head. Парчето, което мисля, че Радо спомена, е написано one take, т.е. предполагам, че Благо е бил сам. Да, записано е изцяло изцяло one take, съответно няма никакви корекции по него. Това беше всеки, който се занимава с музика в днешно време знае, но предполагам и повечето слушатели вече са се досетили или са разбрали, че в днешно време не излизам общо песен, в която вокала да не е тюннат, барабаните да не са леко преместени, така че са по-ритмични и всичко останало. Това е един стандарт, който така музикантите сами си го наложихме, който може би е леко нереалистичен стандарт. И до голяма степен предизвикателството на това парче беше чисто и просто за мен самия, ако мога да кажа, чисто и просто предизвикателството беше да не се чувствам супер неудобно с несъвършенствата на записа, които всички ще чуят. Но според мен пък това го прави интересен и различен, защото просто не излизат такива песни. Включително и ние не сме издавали песен, в която няма абсолютно нищо едитната. Буквално е. Започвам да свиря, изсвирвам песента, спирам да свиря и това е и което е в албума. И накрая духаш свеща даже май. Се чува и това. Се чува. Да, нещо такова май, да. Оставям чаша или нещо от сорта. Да, мисля, той записът буквално започва с това как влизам в стаята и сядам на стола. И всички неща се чуват, ако ги слушаш. То няма и микс, тъй като е записано с един микрофон. Няма отделен микрофон за китара и отделен микрофон за вокал. Има единствен микрофон, който е в стаята, в моя хол, тук съседната стая, на която съм в момента, защото тя ми харесва най-много като натурална акустика. И експериментирах единствено с близостта на микрофона. Колко близо да е до мен, нали, колкото по-близо до теб е микрофона, толкова по-малко атмосфера улавя той. Колкото по-далече, толкова повече чуваш стаята. Единствено с това експериментирах и след това в микса обрахме някои честоти просто, които бумтят или нещо от сорта и това е. Така че наистина по-натурално от това някак да е като цяло. И това е първото акустично парче на Haze and Why. Записано. Изцяло, да. Тоест, когато настроението те води към едно място, май няма значение изразното средство. Може да го направиш с всичко. С всеки един инструмент. Реално да, в смисъл изцяло заслугата на Благо в случая, защото наистина да го изпълниш, нали, да знаеш, че няма някъде тук да се среже, тук това да се оправи, тук това да се вдигне. Нали. Факт е, че в момента сме много разглезени. Нали, технологиите са на такова ниво, в което нали, ние свирим. Нали, ние поне свирим, защото има много хора, които не свирят. Нали, но ние свирим, даваме най-доброто от себе си, съответно всеки иска да пипне възможно най-малко, но наистина налага се
всеки направи някакви малки корекции и наистина това е някакъв стандарт, който се наложи вече от много време и ако чуеш нещо различно, ти ще кажеш, това то не е задължително да е лошо и да е сбъркано, ти веднага ще ти направи впечатление дори на обикновения слушател, не само на хората, които се занимаваме с музика, че нещо не е наред, а то също може да е То доста въобще окей. няма нищо не наред. Да. Нали, пусни си запис на Stones от преди колко време и пусни си сега нещо, което излиза съвременно. Каква е разликата в процента полираност? Нали? Просто не че няма място за грешка, просто не се очаква нещо да ти изкочи и всичко е леко роботизирано. Да. Ами добре, можем да кажем, че това е най-чистото парче на Haze and Why. То се казва All in My Head и от техния дебютен албум Press Go, Move Slow. Продължаваме да го слушаме в ефира на Радио София. I never looked inside, it was all in my head, turning upside down. Once we were left behind, you were always right there, sleeping all the time. When you were into me, I slowly began to breathe. When you were into me, you kept me high. Just stop the record the minute it's over. Just stop the record the minute it's over. Oh, I remember how we would listen all day, never tired of life. Once we were left behind, it was all that we had all this time. When you were into me, I slowly began to breathe. When you were into me, you kept me high. Just stop the record the minute it's over. Just stop the record the minute it's over. Just stop the record the minute it's over. The minute it's over, let me lock the door. The door. The door. The door. I never looked inside, it was all in my head, turning upside down.
Turn Around, Look Away на Haze and Why от техният дебютен албум. Става ми все по-странно да го казвам. Press Go, Move Slow, който вече слушате във всички стриминг платформи, но ние го представяме с едно специално слушане в ефира на Радио София, както и в YouTube канала на Бинар. Ето го стадионното парче, май. Така ли си го наричате и вие? Усещам, Радо, че наистина ви сърбят ръцете да го направите и на живо. Да, това е, както Благо каза, може би по-типичното наше парче, което преди би било първия избор за сингъл. Да. Прича на Always So Simple, на Blue Нали, до някаква степен. има някакви, просто чисто звучи като нещо, което би очаквал може би от нас. Затова и го оставихме по-назад. Затова все още не е сингъл, ще видим дали ще стане, но трябваше да има такова парче. Да, най-малкото може би е нещо като свръзка между преди албума, след албума. Да. Не знам. Мен лично много ми харесва нали, припева, наистина карате да го запееш, нали, това усещане. Има и доста отново нестандартно и дълго интро, за което също доста чудехме как да го оставим, как да съществува въобще в песента. Как да изложите алгоритмите. Как да звучи като Papa was a Rolling Stone. Да. Има много неща, които ти напомня и също време нали, искаш да все пак отново, бидейки в албум, може да си позволиш това, нали, защото няма да е единственото нещо, което ще излезе от нас и хората да чакат минута и нещо, примерно, преди да влезе парчето. Така че не мисля, че е проблем това, но определено е едно от силните парчета в албума. Да. Благо като личен жест ли да го приемаме феновете на Haze and Why това парче? Защото ако бяхте предвидели да бъдете абсолютно експериментатори и да направите някакъв много неочакван албум, това първо щеше да отпадне. Вероятно си прав, да. Но на нас това никога нямаме някаква така самоцел. Това е нещо, което винаги се стремим да избягаме от него, да имаме самоцелно нещо. Например, да си кажем, сега сме супер експериментатори. Ако имам песен, в крайна сметка те песните, нали, ти можеш да си поставиш за цел каква песен искаш да напишеш, но тя пак може да излезе напълно различна. Песните, нали, като всяко изкуство, той идва от някъде, където не можеш да кажеш съвсем откъде идва и нямаш пълен контрол върху него. Така че тя песента си иска да бъде такава каквато е. Може би аз работих уникално много време по тази песен. Този риф го имах много отдавна, който е бас рифа през цялото време, който върви. И оттам насетне вече много промени. Не знам колко версии има. Може би някой ден ще да ги изкарам в social media, може би за хората ще е интересно. Със сигурност са 30-40 различни версии. Поне. И в крайна сметка много припеви. Наистина, докато не намерихме припева, който ни хареса. И много интро, много различни неща. Много работихме по това парче всъщност. И смятам, че най-вероятно ще бъде трети сингъл. Ние имаме, може би, малко тази склонност понякога да нарочно да не правим нещо, което се очаква от нас. И в крайна сметка, ако хората наистина го харесат, то много бързо ще се разбере, ще им го дадем като сингъл със сигурност. Хората в Румъния чуха ли го това парче на Summerwell? Не, само Control и Take It Away свирихме в Румъния. Обаче ще имат шанс съвсем скоро да му се насладят. Да. Кажете, защото тук може би е момента, в който да отворим малко и темата за концертите, които естествено на 1 декември е шоуто, което и вие чакате, зала 3 на НДК. На мен ми е трудно да стъпенувам важните дати в това, което правите до момента като развитие на бандата, но със сигурност 7 октомври, 1 декември са много топ червено за групата. Но имате и румънски концерт. Разкажете малко за там, защото публиката ви възприе страхотно в Букурещ. Както казаш, тази година наистина имаме супер много майлстоунове, така да се вика. На първо време беше Summerwell, свирихме през август месец и така едно от по-големите ни международни изяви до сега, което сме имали. И беше невероятно изживяване, защото нали, не е да свириш на някаква малка сценичка, такава забутана отстрани B-сайд на фестивала, си беше на главната сцена в деня, когато свирят и Arctic Monkeys. Да, все пак. Нали, които в най-добрия случай може и да разберат къде свират реално. Нали, има го и това. Не, беше със сигурност най-големия ни концерт извън България и наистина и отношението на хората там ни направи най-голямо впечатление.
Много положително ни приеха, имаше много хора за нашия сет, въпреки че беше първи в програмата. Да, доста ранен. Доста ранен сет, но както каза Иво, този фестивал реално има една сцена, на която се свири и нямаше как да не сме на нея. Но имаше и по-малки, имаше и други. Да, но мисля, че бях по-диджей сцени, нали, такива парти настроени сцени, но специално за музика, нали, за банди, това беше сцената и съответно ние, бидейки първия слот в деня на Arctic Monkeys, не знаехме много какво да очакваме. Но наистина респонсът на хората беше страхотен. Много чуждестранни фенове след това се свързаха с... Нали, дори през social media можеш да усетиш какъв ефект има един концерт върху хората след това. И както ти спомена, и ще се върнем там в началото на ноември, ще имаме концерт в Клуб Контрол. Пак в Букурещ. В Букурещ, което е така най-подходящо място за нас и най-така алтернативния клуб, в който може да се свири. Да. И ще свирим Контрол в Клуб Контрол. Няма как да не тук беше момента за бдумц. Да, за това неудобния момент. Наистина, Румъния, надяваме се просто така да развием фен-базата си такава степен, че просто до Букурещ и съответно може би и други градове да са едно от местата, на които регулярно ходим да свирим. Да. Ами добре, следва парчето Let It Flow, което според мен е изяществото, красотата на вашата музика. Съгласен. Аз лично веднага си казвам, че това е моето парче в албума. И тук сякаш сте се постарали много да качите музиката си на едно друго ниво, но и да ви е интересно и на вас, като го правите. Айде да почнем с Благо за това парче. Това ли е наистина някакъв пик в развитието на групата, чисто като творци, ако щеш? Ами радвам се, че на теб така ти звучи. Всеки си има негова лична перспектива. За мен не е. но се радвам, че ти мислиш така. За мен в този албум Press Go Move Slow, до която стигнем след малко, чисто като композиране е на най-високото ниво, но докато Let It Flow е песен, която ми дойде изключително естествено за писане. Просто я написах от самото начало до края. Нали. Куплет, pre-chorus и припев ги написах наведнъж, което не винаги се случва. Нали. Аз преди малко казах за Turn Around, Look Away, че мести наред търсих подходящия припев. Press Go Move Slow също много дълго време търсих подходящия припев. Докато тази песен просто се изля като едно цяло. Всъщност, ако го погледнеш по този начин, може би си прав, може би това е върха на еволюцията, да се излее наведнъж. Но като аранжимент просто много се постарахме и го направихме в абсолютно последния момент. Това беше последното парче, което завършихме. То беше много дълго време само пиано и глас. И след това просто направихме аранжимента. Търсихме отново да е максимално нестандартно, да няма, тъй като е написано на пиано, да няма тези пиано акорди, които би очаквал човек. Затова малко вкарахме по-различни неща. И всъщност партията на Радо бих отличил според мен. Много добра партия има той на китарата в това парче. И въобще стана интересно. Паралелно мисля, че може да кажеш, че няма барабани също така. Да, това прави впечатление. Аранжимента до някаква степен е нестандартен, сравнително стандартно като структура, иначе парче. Иво, ти много често съм те забелязал. Всъщност цялата група на живо е интересно човек да ви гледа чисто и като реакции, но ти специално имаш един момент, в който затваряш очите и просто отиваш някъде, като си на сцената. Като го слушаш това парче, къде може да те отведе? Не мога да ти кажа къде точно може да ме отведе, но съм съгласен с теб, че това е и за мен това е най-интересното и най-хубавото парче в албума. Това е също моето любимо парче. Просто има най-много емоция в него по някакъв начин. Mm-hmm. Дори мога да кажа, сега без да казвам голяма дума, но така малко ми напомня на Queen. Вау, да, може би. Аз веднага сетих за някои от най-разтърсващите песни на Депеш. Признавам си, като го чух. Така че, да, в тази посока, като че ли на големите групи. Аз за това имам предвид, че сякаш звука ви вече отива на по-различно ниво и може да правите, ако решите, и по-сложна музика. Мисъл, не че тази, която... Да, не че тази, която правите, тя е по-директна, но с това парче сякаш
и вие си оставате някъде вратичка за някакъв много по-дълбок албум, който ако решите един ден... Ами, според мен трика е да намериш баланса, Бояне. Аз мисля, че затова е хубаво. Аз лично харесвам албуми, в които има и двете неща. В смисъл, мисля, че ние всички сме израснали с рок музика и сме започнали и нали, до ден днешен основата на нашата група и винаги ще бъде рок музиката. Това много пъти съм си го говорил с теб конкретно и с много други хора, че много бързо някакси, особено в България, нашите колеги, така да кажем, много бързо се опитаха да кажат, че ние сме поп група по някакъв начин, защото използваме различни изразни средства. Според мен, нали, мисля, че това е нелепо като цяло. Мисля, че въобще обявяването на различни стилове през 2022 няма никакъв смисъл. Ние до тук и не сме говорили за стилове, между другото, което е готино. Освен моята изцепка за Манчестър. Да, ти благодаря ти за това, защото наистина според мен музиката е пост-жанрова вече. Най-великите артисти на нашето време не можеш да кажеш какъв стил са и няма и нужда да го правиш. Но винаги основата за нас е рок музика и ние винаги мислим за нашите любими групи, какво са направили те и ние също искаме да направим това също. Така че винаги ще се стремим да имаме големи, амбициозни песни, но в същото време много малко неща могат да бият Twist and Shout на Beatles. Нали, тая директност, тая простота, но в същото време този дух, това не можеш да го биеш по никакъв друг начин. Да, съгласявам се до голяма степен с теб. Haze and Why, представяме техният дебютен албум Press Go Move Slow и сега се замислих, че ние буквално за някъде около 5-6 минути, чисто ако слушаш албума, тръгваме от едно акустично парче като All in My Head и буквално след малко сме в много дълбокото. Песен номер 9 в този албум се нарича Let It Flow. Let it flow, 'cause our body's been done for. Cut the cord, for enough we have suffered. I can feel the weight, I can feel the way you do now, so I couldn't stay. No, I couldn't stay with you now, 'cause I'm just another moment in history.
Haze and Why с Let It Flow, предпоследното парче в техният албум Press Go Move Slow. Вълнуващо е да слушаш целият албум. Наистина има различни моменти, в които човек може да се обърне към себе си, както и в All In My Head, както и да си каже, че това е неговия начин и не е нужно да търси перфектност, ако говорим за Almost Right. И ето и тук Let It Flow. Просто нещата трябва да преминат през теб и да продължиш нататък. Благо много често казва, че трябва да сме смели. Може би и в това парче някъде го казва по неговия си начин. До тук чухме кое е любимото парче на Иво. Радо, в момента кое е парчето? Мен винаги това парче, което чувам сега последното заглавно, това е моят фаворит. Просто абсолютно съм съгласен с Благо, че според мен е най-интересната песен и най-голямото предизвикателство може би да се завърши във вида, в който беше. Просто ми кликва и усещането, което носи носи много енергия. Нали? Да. Според мен е много... Отново ще е много хубаво за свирене на живо. Но също време има някаква мистичност, мистерия, нали? По някакъв начин не звучи толкова директно, някакво по-завуалирано, но е моят тип парче. Да. И специално и беше много последно, като го завършихме и нали, вече на края на микс казахме, може би трябва да има някаква накрая ритъм партия на китарата и аз това, което изсвирих, беше едно от малкото пъти, това нещо, което изсвира първоначално, наистина ми хареса. И го изсвирих с много... И той не ме кара да го презапише, да. Съответно това влезе и просто го изсвирих с, може би за 3-4 пъти и казах, окей, това ще. Да. Избрах най-доброто и наистина някакси ме енергизираме цялото нещо. И наистина последната част е много силна за мен и е перфектен край на албум. Благо, май твоето парче е Press Go Move Slow. Трудно ми е да кажа. В смисъл, той всичките на си моменти. обичам. Да, също така наистина на моменти се променя. Аз най-вероятно ще се инатия поне още няколко години за Control, което според мен е абсолютният пик, който съм аз постигал като чисто като концепция, разбираш, защото според мен чисто концептуално това парче е много интересно и различно, но като песен, нали, като песен, която мога да седнеш с китара и да я изсвириш, Press Go Move Slow със сигурност трябва да се класира, защото аз по принцип не съм много музикално грамотен, нещо върху което се стремя да работи повече в последните години, но тук доста много се постарах и сменям тоналности, куплета в една тоналност, pre-chorus минава като преход и припева в друга тоналност. Това е нещо, което ми отне доста време да го измисля точно как да стане, така че малко така се гордея до някаква степен с него. Също така мисля, че е интересно, че Press Go Move Slow, ако някой се чуди какво значи това нещо всъщност, е абсолютна случайност и беше толкова случайно, че трябваше просто да влезе, пък след това на всички много им хареса и стана и заглавие на албума, което не беше планирано предварително. Всъщност влязох в студиото на моята приятелка, с която живеем заедно и тя направила артворка на албума и въобще всички наши визии, София Добрева. Влязох в нейното студио и по работата й бяха дали някакъв бриф, в който и точно в този момент пишех това парче и бях измислил тези 4 думи, които се повтарят в припева и не помня, бяха просто нонсенс в този момент и ми трябваха някакви 4 думи. Влязох и тя беше получила някакъв бриф, който пише Press Go Move Slow и аз бях такъв, не знам какъв е смисъла на това, но свише, личният ти го прати, да. Да, буквално перфектно пасна и като ритмика, и като звук, и като всичко. Да. И викам, това е, няма какво да домисля какво означава, някой ден може би ще разбера. Ами да, някой ден наистина може би ще разберем заедно. Ето, аз показвам, не че до сега винила не сте го видяли, но понеже споменахме и София, наистина страхотен артворк. Да кажем и кой още се включи в работата по албума. Ясно е, че процесът е бил най-вече в вашето домашно студио, но все пак кой още? Да, важно да кажем, че Мат Пил в Лидс миксира албума. В Лидс? Да, в Лидс миксирахме, имах възможност лично да присъствам на микса, който беше наистина небесен за мен и за групата като цяло, защото до сега винаги ни се налага да го правим дистанционно и е много трудно да докараш звука, който искаш, ако не си там. Също така сменихме човека, с който дълго време работехме, тъй като
искахме да имаме малко по-суров звук. Това, което и ти изкоментира още в самото начало, искахме да се дръпнем леко настрани от супер шлайфания звук, който целяхме дълго време и мисля, че постигнахме и нямаше какво повече като цяло да шлайфаме. Мисля, че и шлайфахме всичко. И затова сега искаме малко по-сурово. И също така мастера е на Кейт Тавини, която е супер готин мастеринг инженер, с нея работим вече от доста време. И да, те са двамата. Също трябва да благодарим на Национален фонд култура за финансирането и на мюзикалото също. Да, абсолютно. Поздравяваме всички тези хора и казваме, че албума ще го има за всички фенове в всякакъв тип формати, включително и на касетка, включително и на винил. Хората могат да си го поръчат по всякакъв начин, но наистина касетката е много, много готино решение. Колко касетки ще има, въобще къде ги произведохте? Това са някакви мои лично такива нърдовски въпроси. Има малко касетки. Много ограничена бройка са касетките, тъй като и ние не знаехме как се тега. Така че много ограничена бройка. Да. Ще видим, ако хората си ги купиш, направим още. Направихме ги в Англия. Един наш добър приятел, с който сме работили дълго време, Chalkpit Records, се занимават с касетки в последно време, защото по няколко причини. Първо, че има някакъв лек бум на касетките. Доста лек, нали? Не е нищо сравнение с винилите. Но и второ, защото е наистина изключително ефтин вариант и за инди изпълнители, както сме ние независими и всичко финансираме сами, този формат е удобен и подозирам, че ще се завръща все по-сериозно, тъй като продукцията на една касетка е много ефтина, за разлика от продукцията на един винил. Чисто самия процес струва много пари при винили. Да. Така че, кой знае, лично мене ме кефи, аз още не съм намерил на какво да я слушам, имам у нас 5 броя. Не слушам касетката, как звучи, нямам идея, но изглежда яко. Дано да е вашата музика. Дано, ами може да е някакъв микс, примерно, там, както беше едно време записано, Gypsy Kings, Eric Clapton, Tears for Heaven. На микстейпа. Абсолютно, добре. И... Да, също така, ако на някой не му хареса албума, може да си запише нещо отгоре, нали? Това за бравен чар някой. Да, може да пише радиото. Има го, да, може да пише от радиото, естествено. Добре, вече към финала предстои наистина големия концерт на 1 декември. Как върви подготовката? Какво ви е усещането? Има ли билети още? Също е много важен въпрос. Изобщо да, зала 3 НДК ви очаква. Има билети още и те много добре върват, ако трябва така да съм честен. Направо и ние се изненадваме и смятаме, че ще напълним залата догоре. Така че е хубаво човек да си вземе предварително, да не чака на деня да отиде на място. И тръпнем в очакване, просто броиш дните едва ли не. Подготовката, артворк, нещо по-специално като визуализации. Това е като никой друг концерт, който сме правили до сега. Не само защото е в зала, защото изцяло го организираме ние. Имам предвид сцена, звук, визия, всички административни неща са наша отговорност този път и съответно имаме хора, които ни помагат естествено, но ще имам неща, които не сме правили въобще. Няма да ги казвам, но... Нещо поне малко. Може да кажем, че ще има хореографирано осветление, нещо, което в момента се работи по него. И всяка една песен от нашия сетлист, ние вече сме предали нашия сетлист на осветителя и той ще направи за абсолютно всяка една песен, индивидуално осветление. Искахме до някаква степен да има малко по-класическо усещане този концерт, тъй като за нас това е нещо, което градим, за да стигне до него много години. Буквално това е едно върха на планината, която изкачваме толкова време. И искахме да има малко по-класическо усещане. Затова вместо да сложим една голяма видеостена зад нас, както сме правили много пъти, решихме да заложим на много осветление, което ще бъде наистина синхронизирано с музиката. И мисля, че ще стане много добре, ще изглежда много голямо и много, много хубаво. Аз съм сигурен, че ще бъде така и още веднъж каним всички, които ни слушат и ни гледат на 1 декември в зала 3 на НДК. Ами добре, финал е за Press Go Move Slow. Момчета, нещо, което да кажем на финал. Доволни ли сте от този албум? Щастливи ли сте от него? Много. Определено. Заслужава си с чакането. И чакайте следващия, естествено. Да, 2023. Благо? Да, ами аз искам да ти благодаря за вниманието, защото в крайна сметка най-важното нещо
за нас е като направим нещо, някой да иска да го чуе и това, че ти и въобще Българското национално радио имахте желание въобще да седим и да си говорим толкова време за нашето творение е наистина точно както ние бихме искали да излезе и сме изключително благодарни на теб и на вас. Абсолютно. Ползва и за целият екип, който е тук около мен. Толкова страхотни професионалисти на едно място може да има само тук в БНР. Казвам го наистина откровено. Ами, момчета, успех на Press Go Move Slow. Да се забавлявате много, докато го слушате, както вие, така и хората. И този концерт, който ви предстои в зала 3, да е още едно стъпало към всичко това, което сте планирали за напред. Благодаря ви. Благодарим и ние. ние. Благодарим. Благодарим. Close the door.
See what you don't like. Hear what is not right. See what you don't like.